мрежа иконове, това ще вършат българските пощи. Като нашата препоръка винаги е била да има и акцент по отношение на това как се взаимодействат местни власти, български пощи, службите на МВР по отношение на възрастните хора, защото те са най-уязвими и най-много се тревожим за тях. И другата важна тема, която трябва да не забравяме, е, че ние нямаме период, в който да не можем дори и след 10 години да се обменим, ако имаме спестявания в левове или някой възрастен човек, ако е забравил да свърши това нещо. Това, разбира се, може да става само в Централната банка, но няма период, в който този процес да спре. Освен това, ние като нация сме свикнали първо да имаме фиксиран курс заради валутния борд. От 97. Много от цените на кредити, на стоки от първа употреба, на имоти, на коли са отдавна в евро. Искали сме да пазаруваме в евро. И това, което ни трябва е да имаме яснота какво ще се случи, например, с кредита, с трудовия договор, че няма да бъде към превалутиране в евро. Няма никакъв проблем с това, че от тук нататък ние ще видим само друг тип валута. Всъщност, говорите за последен въпрос. Има ли време държавата до приемането на Европол, което е началото на следващата година, да обясни на хората в тази страна нещата, които са и като опасности, но и като позитиви, защото обикновено в този разговор се намесват икономисти. А те не винаги говорят на разбираем български език. Има достатъчно време. Ние също като представители на организираното гражданско общество също се ангажираме с тази теза. И не трябва да забравяме, че примерите, които имаме, например, в Хърватска, около 14% ръста на средните доходи след влизането им в еврозоната. В Литва са били около 100% повишението на средните заплати. Така че има много примери. Нека да покажем на хората, че ако заплатите им, например, е 2000 лева в момента, в който ние влезем в еврозоната, тя ще бъде просто 1022 евро. И няма по никакъв начин хората да обеднеят. Въпросът е от 3 лева кафе в момента да не стане 3,50 евро от 1 януари. Ето там са неизвестните за обикновените. Важното е стоките от първа употреба и наистина хората да имат спокойствие, че институциите ще се погрижат и бързо ще реагират на техните сигнали. Малките и средните предприятия, малките търговци също трябва да са абсолютно спокойни, че няма да има страх за тях. И нашия призив винаги е бил към